Здравейте, аз съм Елена Кирилова. Вие сте със седмичното обзорно-технологично предаване Update в ефира на Bloomberg TV България. Тази седмица Бойо разговаря с основателя и изпълнителен директор на Outbound Теофил Шиков за проучване, което компанията му прави сред лидерите на IT-компании. За това къде и как те осъществяват своите продажби ще научим малко по-късно. Преди това обаче нека си припомним по-важните новини от тази седмица. Американският технологичен гигант Apple направи ново представяне на устройства тази седмица, с което зарадва своите фенове. Компанията представи първия нов модел Mac от години насам, нов дисплей, нов чип, нов вариант на iPad Air и първия нискобюджетен iPhone SE с 5G по време на виртуално събитие, което проведе във вторник. То беше първото от няколко продуктови премиери, които се очаква да се случат тази година, а Apple също така подготвя Mac и iPad, както и iPhone 14 и нови смарт-часовници. По-късно тази година може да представи първите си очила за добавяне в виртуална реалност. Новият iPhone SE поддържа 5G свързаност, има по-бърз процесор A15 и други важни функции. Компанията не разкрива продажбите на отделните модели iPhone, но смартфонът е най-големият и печеливш продукт като цяло, като през последната финансова година е донесъл над половината от приходите или около 192 милиарда долара. Компанията обяви нова версия на своя iPad от среден клас, iPad Air. Той използва процесора M1 на Apple. Това е чипът, използван в по-скъпите модели iPad Pro и MacBook Air. Освен това има опционална поддръжка на 5G. Същевременно Apple представи първия нов модел Mac от години насам в лицето на Mac Studio – настолен компютър без дисплей. Новият модел е предназначен за разработчици на приложения, редактори на снимки и създатели на видеоклипове. Apple обяви нов чип, наречен M1 Ultra, за който компанията твърди, че е по-мощен от съществуващите досега M1. Концернът казва, че M1 Ultra на практика удвоява размера на предишния чип, като използва технология за свързване, която нарича Ultra Fusion. Новини от компанията майка на Facebook. Meta Platforms потвърждащо е уверила инвеститорите, че въздействието на промените в поверителността в мобилната операционна система iOS на Apple е управляемо, преди през февруари да обяви, че очаква да загуби 10 милиарда долара рекламни приходи тази година, именно заради въпросните промени, сочи колективен иск. Ръководството на Meta не е успяло да информира акционерите при представянето на финансовите резултати миналата година, че усилията на компанията да компенсира удар от промените не работят. Говорител на Meta е отказал да коментира въпроса на този етап. Промяната в поверителността засегна сериозно Facebook, която до голяма степен разчита на потребителските данни, за да продава таргетирани реклами. Миналата година компанията изрази недоволството си към Apple и предупреди инвеститорите, че случващото ще навреди на приходите от реклами. Но тръстът твърди, че директорите напълно са разкрили значителни пречки пред рекламния бизнес на Meta, след като на 2 февруари тя обяви недобър финансов отчет, който доведе до безпрецедентен 27% спад на цената на акциите и на следващия ден. Междувременно компанията ограничи достъпа до руски държавни медии. Никола Менделсон, който е вице-президент на Facebook за Европа, Близки Исток и Африка, коментира темата. Вижте повече. Как ви се струва това, че Facebook и Instagram спряха реклами, отрязаха реклами от руските държавни медии, поставяне на етикети на постове? Това достатъчно ли е? Мислите ли за други ходове, които можете да предприемете? Каролайн, първо всеки мисли за потърпевшите от войната в Украина. Не мисля, че някой очакваше, че ще видим нещо подобно този път. Предприемаме всеобхватни мерки през всичките си приложения, за да подсигурим безопасността на общността ни, а също и да подкрепим хората, които използват услугите ни, както в Украина, така и по целия свят. Създадохме специален оперативен център с непрекъснато работно време. Отговаря на действия, които виждаме на платформите си в реално време. Наблюдаваме ситуацията наистина отблизо. Добавихме няколко безопасни опции, включително и възможността хората да заключат своя профил във Facebook. Отстранихме възможността за проверка и търсене в списъка на приятелите и предоставихме криптиран чат в Instagram, достъпен в Украина и Русия.
Както казахте, ограничихме достъпа на руските държавни медии. Сваляме тяхното съдържание от Фейсбук страници и профили в Инстаграм по целия свят. Също така даваме повече информация на хората, за да могат да решат какво е достоверно, като добавят предупредителен етикет върху съдържание, което се определя като фалшиво. Смятате ли, че можете да задържите всички реклами в Русия? Продължаваме да наблюдаваме това много отблизо. Вече забранихме рекламите на руските държавни медии и ги спряхме от финансови постъпления чрез нашите платформи по целия свят. Придържаме се към изискванията на санкциите. Но това се развива бързо и като компания активно наблюдаваме ситуацията. Бързо се развива и за клиентите ви също така. Доколко са склонни да рекламират в момента, защото много може да се отдръпнат от страх да не изглеждат нечувствителни? Ситуацията е много тежка. Виждаме, че доколкото мислят за бизнесите си, рекламодателите ни в момента търсят повече с какво могат да помогнат. Как могат да помогнат за безопасността на хората на място? Както казах, ние също сме фокусирани повече върху това в момента. От своя страна, Инстаграм започна да крие информация за последователите на частни акаунти в Русия и Украина. Това е най-новата реакция на приложението спрямо продължаващата инвазия на руски войски в Украина. Компанията майка на Инстаграм Мета заяви, че крие информация за последователите на хората, за това кого следват и за хората, които се следват един друг за частни акаунти, базирани в въпросните две държави. Това се прави с цел защита на потребителите. Мета вече намали видимостта на руските държавни медии във Фейсбук, а сайт, който сега е блокиран в Русия. През миналата седмица компанията заяви, че вече няма да приема реклами от страната. Сега Мета потвърди въвеждането на етикети, които хората ще виждат, когато споделят връзки към руски държавни медии и че Инстаграм занижава показването на тези медии в основния си канал за новини и в секцията Stories. Освен това, медиите под контрола на руското правителство няма да се препоръчват в секцията Explore на Instagram и в Reels. Instagram все още работи в Русия, но публикуването в него може да е рисковано на фона на новия закон на страната, който заплашва със затвор всеки, който публикува или излъчва съдържание, което противоречи на правителствения наратив за войната. Същевременно Netflix прекратява дейността си в Русия. Нови клиенти няма да могат да се регистрират и не е ясно какво ще се случи с съществуващите акаунти, съобщиха от компанията. Стриминг гигантът заяви по-рано, че няма да излъчва необходимите руски новинарски канали в своята услуга на местен език в страната и също така спря всички проекти и придобивания от Русия, включително 4 руски оригинални програми, които са в процес на производство. Междувременно китайският конкурент TikTok заяви в неделя, че ще преустанови излъчването на живо и качването на видеоклипа в платформата си в Русия, докато разглежда последиците от новия медиен закон, подписан в петък от президента Владимир Путин. Русия от своя страна забави услугите на други социални медии, включително Twitter и YouTube, за да направи използването им значително по-трудно и по-неприятно в страната. Американската компания за споделено пътуване Uber Technologies повиши прогнозата си за печалбата за текущото 3 месечи, отхвърляйки опасенията за трайно въздействие върху търсенето на подобни услуги поради разпространението на омикрон варианта на коронавируса. Коригираната печалба на Uber преди лихви, данъци, обезценка и амортизация се очаква да бъде между 130 и 150 милиона долара. Според главния изпълнителен директор Дара Косрофшахи, резервациите на услугата от летищата са нараснали в края на феврари с над 50% спрямо данните за предходния месец. Uber посочва, че пътуванията чрез нейната услуга са се възстановили до 90%, а общите резервации достигат вече 95% през феврари в сравнение с същия период на 2019 година преди пандемията. Бизнесът на компанията за доставка на храна по домовете Uber Eats отчита силно търсене с рекорден годишен темп на растеж на резервациите през февруари. Uber отчете приходи от 5 милиарда и 800 милиона долара през четвъртото 3 месечи. Въпреки силните данни, акциите на компанията поевтиняха с 29% от началото на тази година. Американският технологичен гигант Intel обяви, че звеното му Mobileye поверително е подало документи за първично публично предлагане в Съединените щати. Това може да оцени подразделението за самоуправляващи се коли на над 50 милиарда долара. Intel не разкрива повече подробности за предлагането, но преди това е споделяла, че по-голямата част от средствата ще дойдат от продажбата на акции.
Част от тези пари ще бъдат използвани за изграждането на още заводи за чипове на Intel. Това обяви през декември нейният главен изпълнителен директор Пат Гелсингер. Гигантът ще запази мажоритарен дял в звеното след въпросното IPO. Пазарът на първични публични предлагания се промени значително, откакто Intel обяви през декември, че ще направи Mobileye публична. Вече редица компании отложиха листванията си, тъй като световните фондови пазари преминават през изключително бурен период поради опасенията от предстоящото повишаване на лихвите и геополитическото напрежение. Както знаете, Mobileye е израелска компания, която Intel придоби за около 15 милиарда и 300 милиона долара през 2017 година. Тази седмица се появи информация, че Google възнамерява да придобие компанията за киберсигурност Mandiant, като по-късно потвърди тази информация. Интернет-гигантът в крайна сметка е постигнал споразумение за поглъщането на Mandiant за сумата от 5 милиарда и 400 милиона долара. Mandiant, чиято пазарна капитализация около 4 милиарда и 530 милиона долара, се фокусира върху реагирането на киберинциденти и тестването на киберсигурност. Сделката би могла да укрепи бизнеса на Google с изчисления в облак, който генерира приходи от над 19 милиарда долара годишно, но е на годишна загуба, и да му помогне да се конкурира с по-големия си съперник Microsoft, за който също се съобщава, че се интересува от закупуването на Mandiant. Фирмата отново стана самостоятелна структура през миналата година, когато FireEye, която придоби компанията през 2013, в крайна сметка продаде бизнеса си с продукти и името FireEye за 1 милиард и 200 милиона долара. Купувачът беше консорциум, ръководен от частната инвеститорска компания Symphony Technology Group. Дойде време и за обещаното интервю. Както споделих по-рано, днес Бой ще разговаря с основателя и изпълнителен директор на Outbound Теофил Шиков за проучването, което компанията му прави сред лидерите на IT компании и на какво се дължат добрите резултати в него, ще научим сега. И така, както ви обещах по-рано днес, ще си говорим по една тема, на която отдавна не сме обръщали внимание, но която също е доста важна. Става дума за продажбите с помощта на технологични компании, технологични решения. И нашият гост тази вечер ще бъде Теофил Шиков, който е главен изпълнителен директор на Outbound. Това е агенция в сферата на продажбите като изнесена услуга. Здравейте и благодаря, че приехте нашата покана. Здравейте, благодаря за поканата също. Сега, конкретният повод, по който ви поканихме, беше вторият пореден годишен доклад, който прави вашата фирма. Разкажете малко повече за резултатите от него. Имаше ли някакви изненади на фона на предишния доклад? Защо имаме толкова добри резултати? Над 80% от фирмите докладват за ръст. 2021 година беше една много интересна година, тъй като всички компании от сектора се бяха настроили да си върнат това, което до някъде беше изгубено или забавено през 2020 година. И всъщност, започвайки от първата работна седмица, буквално от първият работен ден, за повечето компании в сектора, цялата година беше отново под знака на растежа. Това, което ние забелязахме в нашето проучване, беше, че продажбите продължават да растат. Над 80% от респондентите ни във всички подсектори са отбелязали по-висок оборот спрямо 2020. Едно от интересните неща, които забелязахме, е, че около 40% от отговорилите правят значителна част от оборота си и от България, което означава, че вече все повече български технологични компании гледат и към нашия пазар спрямо това да продават продуктите или услугите си. Говорейки за пазарите извън България, като едно така интересно заключение, Централна и Източна Европа и Балканите се нареждат до Западна Европа и Великобритания по интерес, като Великобритания е номер едно пазар, към който са гледали нашите технологични компании през 2021 година, но не единствения. Нямаме компания, която да каже, примерно, изнасяме или продаваме само на една конкретна география, винаги има още поне 2-3 държави. И ако мога да завърша с това нещо, функцията на търговец за технологични компании става все по-комплексна и по-сложна, с различни канали, с начина, по който търговците трябваше да се научат да се справят в една изцяло дигитална среда. И от друга страна, не на последно място, апетита за IT търговци, за търговци, които да продават за технологични компании,
някакъв момент може да прерасне в глад, тъй като все повече и повече компании излизат, вече такива, които произвеждат и интелектуална собственост, която е базирана в България, и всички тези продукти и услуги трябва да има кой да ги продава. 111 компании са взели участие в последния доклад. Вие казахте и в всички много подсектори. Какви всъщност са подсекторите, които обхващате, и къде виждате най-голям ръст? Подсекторите са няколко. Говорим за разработката на собствени продукти, говорим за те наречения аутсорсинг, говорим за консултантски компании, говорим за такива, които са в графата системни интегратори. Общо взето, ръста се наблюдава по всички тези подсектори. Всеки един от тях е пораснал. Най-много са пораснали тези, които разработват собствен продукт, което, имайки предвид чисто фокуса, който започна да се наблюдава в сектора през последните няколко години, не е изненада лично за нас. Вие работите с много над 40 компании от България и от Европа. Какви са наблюденията специално за вашата компания? Наблюденията за нашата компания са, че тук ще се повторя, дори говорейки за компании, които се занимават с предимно услуги и аутсорсинг, се мисли в ден нещо, което да е с интелектуална собственост, патент, лиценз, което да е създадено в България, съответно, което да може да промени малко или много насоката на тези компании. Аутсорсинг сектора продължава да се развива изключително много, независимо, че нивото се вдигна значително последните няколко години, гледна точка на това, че дойдоха повече международни компании, които създадоха те наречените центрове за развойна дейност тук, или се преместиха изцяло екипите от инженери и програмисти. Това цялото нещо вдигна нивото и на заплащане. Знаете също така казуса с кадрите, който всяка година го има. Но въпреки това цялото нещо, и нашите компании започват така да имат интерес все повече и повече да създават добавена стойност тук под формата на продукти. Добре, но сега ситуацията отново е различна. Споменахте, че 2021 е била годината на растеж след COVID. Сега обаче имаме геополитическа криза и направо всъщност война в Украина. Как очаквате да се развие вашия бизнес на фона на този проблем? Как ще се отрази той? От цялата ни извадка едва 6% от компаниите продават на руския пазар и всички от тях паралелно продават и на много други пазари. Съответно, не можем да кажем, че 6% нали е достатъчно за да представим някаква представителност тук и да покажем, но е добър знак, че нямаме нито една компания в извадката, която е изцяло зависима от Русия или от руския или от украинския пазар по темата, която ви попитахте, което е успокоително. Продавайки извън България, компаниите ни, както вече споменах, доста често са фокусирани да не предлагат продуктите и услугите си само на една конкретна локация или дори един бизнес, а да диверсифицират, което чисто от бизнес гледна точка е много добре за тях. На къде ще поеме цялата тази криза, която се случва в момента, предстои да видим. За сега годината започна отново с очаквания да бъде силна година и отново да има растеж. IT индустрията като цяло, мисля, че даже можем да кажем съвсем спокойно, последните 10-15 години е преживяла всякакъв тип кризи и продължава да го прави и е отбелязвала растеж в това отношение. Така че просто предстои да видим как това ще се случи тази година. А може ли да се възползва IT секторът в България според вас и от възможността, примерно, бягащите от Украина бежанци, пък и тези, които са с българско мъжество, да бъдат асимилирани, т.е. да бъдат интегрирани по някакъв начин и да се влеят в работната ръка? Знаем, че това е един от големите проблеми на IT-сектора в България, липсата на достатъчно качествена работна ръка. А виждаме, че всъщност в последните дни именно IT-секторът е един от активните, който помага също така на прибирането на българи от този регион. Абсолютно това е така. Като причините за това нещо са, имаме хора, които са свързани по една или друга форма с случващото се и с целият този конфликт, особено с географията Украина. Имаме компании, които имат офиси там, имат хора, които работят за тях. Съответно, на първо място това е един човешки конфликт и човешка трагедия.
И мисля, че целият сектор се обедини около това първо да се помогне на самите хора, в последствие да се мисли за абсолютно каквото и да е било друго. Тъй като в един момент тези хора, които не само ние, но Румъния, Полша и всички тези географии, които по една или друга косвена или директна причина са свързани с случващото се, приемат хора, които в последствие могат да се върнат, надявам се, някой ден в родината си. Въпросът е дали те могат да бъдат асимилирани или да бъдат приети в, нали, да бъдат наети. Мисля, че се разглежда като вече в последваща опция, която може да се случи, може да не се случи. На този етап е най-важно на тези хора да бъде помогнато и вече в последствие ще видим дали те ще имат желание трайно да се установят тук или нещо друго ще се случи. Добре, благодаря ви много за този разговор. Да се надяваме, че в крайна сметка и тази криза ще така отшумне по-бързо. И аз благодаря, да. Молим се за това нещо и стискаме палци всичко да се оправи възможно най-бързо. С това слагаме край на днешния епизод на Update. Гледайте ни отново утре в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава следете по-важните технологични новини в нашата Facebook страница в InvestorBG и BloombergTV.bg.